Сега да покажа как става превключването от батерия. То само тя остана. Слънцето 1-2 ватове, които са гола вода. 32% е батерията. За да стане това нещо, трябва да включа някакъв товар в къщата, за да натоваря системата и батериите да капнат бързо, и би трябвало да се превключи енергото. Енергото в момента е 0, няма стрелка. Това означава, че съм още на батерия. 32% отдава към къщата, което е на границата на изключване на инвертора. В смисъл такъв, че той ще включи към енерго, което аз няма и да го разбера как ще стане, но сега съм хванал този момент, защото съм тук и така. И се чува какво да направя, как да стане по-бързо. Най-бързият начин е да включа бойлера и то ще стане много бързо. Мисля и това да направя. Добре. Така. Включвам бойлера. В момента е изключен. Ето. На 0. 0. Авто е на слънчев режим. А на включен е на ръчен. Я да видим сега какво се случи тук. Така. Вау, дигна 70 и кусур. 75. Много се дигна това. Сега трябва да следим батерията. 32. Тя сега бързо ще свали, защото при 3 кВт бойлер би трябвало системата, иначе трябва да чакам тук с 2-3 минути, може би. Не знам, ще видим как ще стане. Другия вариант да засила още климатиците, нещо да се случи, трябва тия 2% да паднат от батерията, за да се включи енергото. И да го видите как става без пребигване, ток, без нищо. Защото някои хора си мислят, че тока щял да премигне, щял нещо да прекъсне, отразяло се зле на климатиците, не знам си какво, но няма такова нещо. Всичко става мигновено. Системата е електронна, с електронни платки, ценерови диоди и разни други диоди, които става всичко без да разбирате вие за какво става въпрос. Падна 31, добре. Чакаме. Отивам да засила още 2 климатика малко, да дам зор на системата, да видим какво ще стане. Ама ще изпусна момента тук на снимане, това е проблем. Айде, може би бойлера ще помогне. 31. Айде бе, няма ли да включиш бе? Не пипам нищо, защото някои хора не вярват и си мислят, че нещо правя и така. Би трябвало да падне всеки момент на 30% и да се включи другата черта. Но ще ми отнема така малко чакане. Какво да правя? Правило за хората, които си мислят, че не е така.
31. Така, 49. Само трябва да преключа да видя волтовете. Добре. 224,5 волта от енергото, от това, от това. Ами то горе-долу. Догледаме и там е. Там е строго засекретено. Това е Тодор Живков. Тодор Живков, той е наш човек. Чакай да видим сега как беше. Оп, включи се. Ето, без да пипам, включи се енергото. Ето. Батерията тотално отпадна. От сега нататък съм на енерго, докато не изгрее слънце. Нямам друг източник на ток. Освен слънце, батерията падна. Слънце няма, батерия няма, само енерго има. Това е положението. И така. Айде.